Лекарите от първа детска клиника на университетската болница Света Марина във Варна спасиха дете, родено с множество увреждания. След поредица извършени неврохирургични операции и продължително лечение, 7-месечната Сабрие бе изписана от лечебното заведение, в което медиците са се борили за живота и месеци наред. Я се роди в Шуменската болница и там се оказа, че има проблем с хранопровода. И на 11-я ден заведоха тук, болницата. Първата операция беше на Света Ана, там оперираха и после докараха тук в Света Марина, болницата. И тук лежа 2 месеца на кувьоза, с апарати беше, не можеше да диша. Бебето е прието в университетската болница на механична вентилация с опериран хранопровод и поставена назогастриална сонда. Следва 2 операции, по време на които са му сложени клапи в главичката заради хидроцефалия. Детето беше много дестабилизирано, изписано, последва много влошаване на инфекции, наново с температури, пак прието с... Установи се, че има наново сепсис, нали, обща интоксикация на цялото тяло. Тогава имаше проблеми с клапната система, запуши се, лекува се с антибиотици дълго време. Сменихме, сложихме нова клапна система, което беше последната интервенция. Нали? И сега нещата се развиват добре. Нервно-психическото развитие се развива добре, няма температура, няма клинични, лабораторни, образни данни за някакви проблеми. И вече може спокойно след дългомесечен период на лечение да най-после майката да си бъде с детето. Трудно е да се опише чувството да оперираш бебе на броени дни, разказаха лекарите. В тази възраст и на тези килограми операциите са по-сложни от ремонта на най-финния часовников механизъм. Различно е от това да опираш възрастен все пак. Това е детенце, бебе, зараждаш се живот и няма нищо общо с операциите при възрастни хора. И като структура, като анатомия, и като чувство, както казахте, нали? Но пък и резултатите са. Други, нали? Също, резултати също не са като при възрастни хора. Има смисъл. Има смисъл всъщност всички, целият този труд тук, колегите, които полагат от най-различни специалности, тук педиатрите и в Дорило, всички структури, нали? Има смисъл, макар и дълги месеци и труд и борба, всъщност усмивката на майката накрая има значение. През дългите месеци на лечение и борба за живота си, малката Сиси се привързва към лицата и гласовете на медицинските сестри в отделението и става любимка на всички. Ах ти, принцесо! Ах ти, чудеснице! Любимка е, тя започна да бука, да ни показва, да ни се смее и почна да търси контакт. Да, моето момиче Сабрие. Какво стана? Ти забрави ли на за 2 дни? И хоп, вече. Радваме се, когато приемем деца и успеем да им помогнем да бъдат излекувани и да се отидат живи здрави вкъщи. Това са един от най-хубавите моменти. Всъщност това са за моментите, за които работим. Предстои Сабрие да направи първите си стъпки на 150 км от Варна в село Тодор Икономово. Според лекарите, тя има всички шансове да израсне без проблеми във физическото си развитие. Определено има шанс прогнозата да бъде добра. Тоест детето да и да проходи, и да се проговори на време, така че шанс има. Просто има нужда от контрол на работата на тази клапичка. Докато фонтанелката не е затворена, тя ще показва доколко е налягането горе опасно, защото на практика няма ли голямо налягане в главичката, мозъчето ще се развива. На всички тях искам да благодаря много от сърце, че гледаха по-хубаво от мене. Какво ще правите сега, като се върнете вкъщи? Еми, ще гледаме да не се разболее пак. Ще се обичаме много.
Тя ни е едната ни дъщеричка. В болница Света Марина във Варна постъпват най-тежките случаи от цяла Североизточна България. Лекуват се недоносени бебета, родени с малформации, с тежка дихателна и сърдечна недостатъчност, деца, които се нуждаят от интензивни грижи след операции и различни увреждания. Само за миналата година през педиатричното отделение в болницата са преминали 6000 малки пациенти.